Давай, събирай ските, събирай ги, не е работа. Тук е добре. Ами, ако искаш спри за почивка. Ето е. Не се ядосвай, гледай си твоите и ти казах по-далече. По-далече от всякакви хора, давай дистанция. Нищо, ами той не знае и той... Давай. Така като мрънкаш, че падне някоя лавина ни затрупа, давай. Айде, това е почти края, към лифта. Внимавай, отляво имаш човек. Давай, на лифта направо. Това не беше хубаво. Давай.